Левски е основоположник на българското революционно движение за освобождение от османско владичество. Създава вътрешната революционна организация, която има за цел да организира въоръженото въстание на българския народ срещу османската власт. Показва изключителни военни и организационни умения в подготовката на въстанието. Той създава мрежа от революционни комитети и криптограми, които улесняват комуникацията между революционерите. За да се предпази от турските власти, използва над 70 различни псевдонима и фалшиви документи. Той често се е криел в манастири или при приятели. Става символ на националната непокорност и единство. Неговата смърт укрепва решимостта на народа да продължи борбата срещу османското владичество. Прякорът апостолът на свободата идва от възхваляването на Васил Левски като идеалист, революционер и мисионер на идеята за свобода и независимост.